И здравейте, това съм аз, Броди Ръсти. И днес правя първи си клип. Надявам се да ви хареса. Ще е на Майнкрафт, защото не знам тази игра. Майнкрафт ми хареса. И реших да играя. Това ще е Майнкрафт Paradise. Нали, първа поредица. И така, нали, да съберем малко. И ще се развиваме. Тук основната цел е да съберем много диаманти. Това е. Основната цел да се развиеме до край. Да съберем малко дърво. Нали, ето ми го кина, хайде на Супер Марио. Току-що спечелих постижение. Браво, аз съм герой. Народен герой. Ще почна с брадата, защото е по-бързо. И така. Може да харесате клипът, да се абонирате за мен. Следващия клип ще го направя на някоя друга игра, може. Предложете ми вие, примерно, коя игра да направя видеоклип. И така. Сега ще съберем малко дърво, ще се вземем храна и ще си направим къща. Лол. Лагна. Fuck this lag. Fucking lag. Така. Ще тръгваме някъде. Накрая топове и вятърът. Ахам. И клипа ще е кратък, няма да е нещо особено. Не по-дълъг от 10-15 минути. Ще ако не стане нещо интересно, което не е вярно да се случи. Не ще правя някои неща в камера. И така. Сабскрайбнете се, нали, за The Sky Miner. Той ми е приятел и той снима клипове на Need for Speed, на Minecraft. Игра и нали, много други игри. Не, тук ми хареса. Ще направя така крайбрежна къща, нали? Съм близко до брега. Не знам защо, ама... Защото така е решил лъст. Та-та-дам. И мисля, нали, това е последният, който ще купая и толкова. It's me, Mario. Не толкова ще.
Ахам. Така. What the fuck? Липса на дърво. Спонсори на дърво, спонсори на дърво. Търся. Набирам спонсори на дърво, спонсори на дърво. Абракадабра. Атигонабра. Това е перфектен фокус. Фак, много лаги. Не. Не. Ще стигне. Фак! Майнкрафт ме мрази. Това го разбрах. Фак. Fuck you, Minecraft. Why you hate me, son of a bitch? And it's me, Mahia. И отново да ви напомня, че може да харесате видеото, ако ви е харесало, ако не ви е задължително да го харесате. Не ме интересува дали ви е харесало. Но то ще ви е харесало, аз знам. Той често ми е сложих си бонус чест от началото. Така. Акация фиданка. Така. Да. Масово строителство, аз съм направил фабрика. Вече ми викате фабрикант. Просто уникален. Вот. Фак, останаха. Ама нищо. Ама то не е проблем да останат. Сега така, ако да не е някаква кошара, той сега ще е кошара, ама... Първобитната къща. Over here. Вау, човек, лаги. What? Не, това. Yeah! Сопе. Мога да снимам на Counter-Strike. На CS. Ама може нищо не обещавам, спокойствие, децачка. Фак. Добре, стигат. Или па не стигат! Няма да стигнат, фак. Пак ме мрази Майнкрафт. Още едно доказателство, че ме мрази. Може ми предлагате, примерно, какво да направя, нали? Не винаги ще ми идея какво да направя. Така гените се изморяват. Да. Фак! Добре, защо? Защо винаги?
Не, така за малко не ми стигне. Но то път ще вземем повече. Шест. Ай, още една дрова. Добре, още много дървета. А да се имам. Миловец съм и дървар съм. Миловец съм и дървар съм. На Майнкрафт цари господар съм. То път ще вземем повече, ме е страх вече. Ах вие Майнкрафт, ах вие. Вие го правите всичко нарочно сега. По магически начин няма ми стигне. Добре. Защо остана нощ? Аз искам така цял ден да съм навънка. Не може ли? Това че стане, че арелате? Крипър? Трябвам бързо бе. Търчи, сине. Ти гледай ми гръмнеш къса, тогава ще те затърчим аз тебе. 3 пъти през муцуната. Гърми. Вау, не гърми бе, глупак. Топа, взема на сериозно. Аз се божиках. Фак. Абе, една врата си направим аз. Т.е. 2. Вау. Сега е толкова много. Добре, стакчи имаме. Фак, много е! Нищо. Колкото повече, толкова по-малко. В това нямаше смисъл, не трябва и да има. Добре. И дали това ще завърши ка? Дали? Уау. Добре, какво става с мишката? Fuck you, buck. Уау, голд брони, аре да ми я подари, сега ще ти я върнем за Коледа. Ама моля. Без лъжи. Защото знам, че ти ще ме излъжеш, ти си такъв подъл човек. Наглец. Пак няма да ми стигне. Не. Май точно ми стига. Да. Всичко е преценено, бе, спокойно, притяги. Няма да са плашита. Ще оставим не. Още не е завършено. Така сега ще е малко цигания, ама... Така малко. Ко да се прави човек? Така ще е майка, така. Ко да се прави? Ко? Няма ко? Няма не. Фак. Ау, че ми трябва повече. Сега завършвам го това и спирам клипа.
Така да си кай. Човек. Масиан бе. От. И това е. Довиждане. И до